без да го слушам активно, а само като фон. Защото слушането на радио ви запознава с прозодията на езика. Тоест, нейния ритъм и музиката на езика. Неговия ритъм и неговата музика. Знаете, че италиански звучи та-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 та, а каталонски звучи та-та-та-та-та-та-та-та. Съответно, включвате още едно сетиво. Изучавах каталонски език с песни. Бях си намерила в YouTube различни каталонски групи. Виждах текста на песента, свалях го от интернет и след това слушах песента с текста през очите ми. Изключително интересно и полезно занимание. Всички политици, всички държавници и всички учени общуват на английски език. Просто сме сменили езика, но ситуацията е абсолютно същата.